гости и скъпи ученици! Днес сме заедно, за да върнем лентата на спомена за силата на човешкия дух, за волята на човешкия характер, за смелостта и храбростта на българския войн, който самоотвержено и непоколебимо е отстоявал свободата на отечеството ни. Като потомци на смели герои, ние сме длъжни да съхраним спомена за тях. Народ, който тачи миналото си, винаги ще има бъдеще. С голямо вълнение днес като наши гости и събеседници посрещаме бригаден генерал Димитър Хлебаров, който е директор на дирекция комуникационни и информационни системи в Министерството на отбраната, възпитаник на училището ни, и полковник Георги Георгиев, който е началник на Централно военно окръжие, за да поговорим за българската армия и възкресим спомена за приноса на нашите съграждани в войните за националното ни обединение. Сега нека да открием срещата и да зададем няколко въпроса, с които ще разберем малко повече за нашите гости и за тяхната професия. За начало бихме искали да разберем как решихте да станете военни. Много интересна и същевременно много напрегната за мен тема, която трябва да разказвам надълго и на широко. Целият час ще бъде само за това. Общо тези накратко, аз бях на семената или да бъда военен изцяло, или изобщо да не се докосна до военните команди. Но поради факта, че разраствайки в университет за една специалност много специфична, където приемаха само 5 човека, бях се класирал в тези 5 човека, но изведнъж ценностната система, с която не се бях просто по това време, не изиграваше шега. Видях неща, които не бих искал да виждам за това време, които не вярват. Нямаше я тая ценностна система, която аз разучавах, която бях довършен, дълги години в училище станах бях свидетел и поради тая причина реших, че няма работа, защото аз съм човек по точните неща. И малко по-добра, над, искам да работя. Интересен, какви качества трябва да има един добър офицер? Качествата като цяло са много, но има някои неща, като чест, дълг, стойност, лоялност, без които трудно може да превесъдат, когато да разсъдиш, за да може през годините, когато минат определени етапи от живота му, да сложа ръка на сърцето и да кажа спокойно, аз преизвървях моя път достойно и затова съм стигнал до тук, защото вярвам в това, което правя. Вярвайте и вие. Не казвам, че всеки един от вас е добър във всичко, че ще стане военен, но ще стане лекар и така нататък. Всеки има някакво признание в себе си. Открийте го, вярвайте в това, което правите, за да може след време да се удовлетворите от това, което сте постигнали в живота. В момента аз съм на най-високата позиция в моята специалност, като бъдем и смятам, че се подава сърцето си да кажа да бъдем на тези качества. Предполагам, че ще бъде интересно на останалите да разберем как правите на вашето проекта. На сегашната им позиция е така степен напрегна, че понякога се чуда дали е много време за обето или не цяло. Но през различните етапи на служащите, задълженията са различни цяло, така че трябва да говоря за себе си, отговаряйки за абсолютно всички неща,
неща, които се случват по отношение на комуникацията на българските отива в програмата. Осигуряване на всяко учение, тренировки, подготовка за операциите и т.н. Голяма част минава в подписване документи, връщане на колеги, които не са оцелени на това време за карането за работа, давайки указания, събирайки когото трябва, когато трябва, разделяят просто на първите началото. Вие казахте, че това е най-високата военна длъжност. Колко време отнема, за да се издигнете до нея? Няма някаква рецепта, общо взето, като да кажа след 20 години става шефът. Цялостното развитие на един офицер в българска армия е последователност от няколко неща, едното от които е разпознаването на различно обучение. Ако си мислите, че свършвайки училище 12 класи, ученето приключва, като вярно изложено. За да мина в различни степени, аз имам 3 магистратури през годините, за да мога да стигна до възможността да бъда предвиден до едното е естествено военно училище на Европейска вече. След това следва академия, която дава право да стане старши офицер, т.е. от майор нагоре. След това има стратегически курсове, където продължаваш развитието си. И има един курс стратегическо ръководство на отбраната на въоръжените сили, който е необходимо, но не е достатъчно условие, естествено, да станеш от тази листа, за която съм останал. Тоест, аз след като съм завършил 12 клас, 5 години учене в военно училище, имам още 4 години допълнително обучение за стигнем до тук. Вие участвали ли сте в мисии в чужбина? Тъй като през цялото време моето развитие по отношение на вътрешната комуникация, дълги години отговарях за комуникацията в Афганистан. Една от базите, които ние имахме управление, шансът бъде през тези години да осъществявам на практика това, което искам, предварително следствие да се информира, через да бъде факт, да може да сме сигурни, че нашите военнослужещи са осигурени и имат възможност да се комуникират, защото комуникацията там е издигната в клуб. Само шегувайки се, ще ви кажа един бърз момент, в който всички чужденци в базата знаеха няколко български думи. Едната от които беше ракета. Това беше сигнал, който нашите военнослужещи, охранявайки периметъра на самата база, виждаха изстрелването на различни ракети, бяха необходими няколко секунди за да паднат на място, на което са насочени, и нашите военнослужещи бяха те, които първи сигнализираха, след което всеки за част от секундата трябваше да се намери място, да залегне, ако иска да се увери, че ще се спаси живота от живота. Така че понякога комуникацията не е важна. Вашите основни отговорности в момента какви са? Аз вече споменах всичко, що се отнася към комуникации, киберзащита, всички имат телефони, всички имат компютри, връзкат с някакви неща. Но при вас, това, че е компютър дадена система, да кажем, няма такова значение, аз трябва вашето име постоянно да се следи, да може да се това. Бихме искам да знаем за вас също. Какво означава за вас дългът към родината? Мен ли? Да. Неосъзнато чувство за отговорност.
Тоест, вие си Да, аз го приемам като даден. С какво се занимавате такава ще длъжност? Аз съм началник на Централно военно окръжие и на тази длъжност съм от една година. Централно военно окръжие управлява всички военни окръжия, които се намират на територията на областните градове. Имаме две функции. Едната функция е да подбираме кандидата за военна служба във всичките форми, било за войници, било за сержанти, било за курсанти. И другата функция е да водим военен отчет на всички, които са били в армията. Всички ваши бащи, роднини, които са на повече от 35 години, са служили в армията, до 2010 година, било да има такъв израз. Една жена, която не е раждала, не е жена, и един мъж, който не е ходил в казармата, не е мъж. Това беше от тогава. Момчетата, докато не са минали казармата, не се котираха като учите. Момчета ще ме разберат най-добре какво означава това. Всички български граждани, които са били в казармата, имат определени задължения към държавата. Все пак, минавайки през армията, военната служба започва с една клетва. Тази клетва няма срок. Клетвата няма срок. Клетвата е до живот. И в изпълнението на тази клетва всички български граждани, основно мъже, тяхното местоживение, здравословно състояние, ние сме дължни да поддържаме актуални бази данни и това е всъщност задачата на военното окръжие. На вас колко време ви отне да стигнете на тази длъжност? Аз съм в армията от 1989 година, където години военно училище, подобен начин като генерал Футбол. Съм завършил военна академия, имам и цивилна магистратура в Физическо университет на Варна. Просто така реших, че ми е необходимо. След това няколко курсове и смятам от 1989 до миналата година 20 години. Случва ли се да взимате преднаморални решения? Да. Доста често като командир, като началник, всеки един от българската армия, който изпълнява тази длъжност, почти в ежедневието трябва да взима практика. Казвам, че трябва да взима решения, които да съчетават моралните норми и законните норми. Ако вече допълня аз, имайте предвид, че по-добре някакво решение, отколкото никакво. Тоест има моменти, в които трябва на момент за кратко време да вземеш някакво становище. Ако не го направиш, всичко от това нататък вече е провалено. Затова тази адаптивност, бързина на ума и възможността да вземаш решения в екстремни ситуации е много важна. И поради тая причина някога може евентуално човек да допуска грешки. Така казвам, по-добре грешно решение, колкото никакво. А с годините човек помадрява, че тия грешки общо взето намаляват с степен до такава, че да не можем да говорим за липса на каквато и да е адекватно последствие. Това и научат основно в военните училища. Всеки един офицер, курсант, за да стане добър офицер, трябва да може да вземе бързи и сравнително точни решения, за да може да бъде лидер. Когато говоря за над 1500 човека пръснати в цялата държава с различни постове и казарми, тогава се дава сметка за много неща. Чисто от битовизмите, през личностните, до постоянното на около година за петите, която е да става. Не е лесно, но, както се казва, никъде няма лесно.
генерал Тодваров, както ви каза, така и моята структура в 28 точки, неговата също в няколко десетки точки. Имаме хора, които не би могли да се сместят. Аз сме предлагали да решаваме и техните проблеми, като станат наши, бидейки докладването, като определение наши. Трябва да взимаме решение за човек, за който към конкретни моменти може да го видим, както се казва по някои регион, разговор на 4 очи показва какво стои зад този документ, какво го е накарало да напише този документ. Ами, знаейки, че технологиите са доста навлезли в днешно време, бихме искали да знаем какви технологии използват военните и бизнес. Значи, позицията, в която съм в момента, и ситуацията, която в момента е общо приета вече на политическо ниво, бих могъл да кажа, че за дълги години неглижиране на армията специално и влагането на определени средства, този етап следствие на войната, която е в Русия, всички озряха да се кажем за това, че е необходимо много борци техника на всяко едно направление. Сигурно сте слушали нови самолети, нови бойни машини, нови системи за противовъздушна отбрана, нови кораби от снощи, нови камиони и така нататък. Тоест в момента се намира на един етап, в който можем категорично да заявим, че армията наистина се модернизира и до няколко години всичко това нещо ще е факт. За нас, за мен специално, като човек, който трябва да мисли за всички тези комуникации, които се осъществяват между различните тези платформи, ми е много напрегнато и трудно, и пък това ми прави ежедневието интересно. Предизвикателствата са изключително много, очакванията са големи и няма как да се позволя да ми помисля за всичко. Да обобщава в една обща платформа. Така че в този въпрос определено мога да кажа това, което навлиза в момента базата е най-новите операции. И ще бъде голямо предизвикателство на личния състав да използва тази техника. Само се замислите, че примерно след 2 години ще имаме 16 самолета, като всеки един самолет струва около и малко над 200 милиона долара. И този самолет ще го управлява момче, младеж на 30 години. Ще има това удоволствие държавата да му повери техника на стойност 200 милиона. Ние като началници трябва да подготвим, да изберем най-подготвените, за да бъде гарантирано, че тая експлоатация на новите самолети, на новите кораби, на новите бойни машини на пехотата ще бъде в сигурни лице. Това, което направиха в тази година Министерството за вдигането на заплатите и на интереса към военната професия да нарасне и в момента успяваме да правим качествен подбор. Не всички, които желаят влизат. Както каза един подбор, тези, които ще бъдат в армията след 5 години, ще се радват на техника, която да се предлага. Какво мислите за глобалната сигурност? Това е много глобален въпрос. Ставаме свидетели на едни изключително неприятни процеси, които преди няколко години никой не му и искал и не си помислял, че може да се случват такива и толкова много на брой военни конфликти на различни точки по света. От много години има конфликти, които ние като военни следим, които в един момент се активират, след това спират и говорим така наречените замразени конфликти. Тези, за които обикновено вие не чувате като цяло, но тези последните 3-4 години даваха изключителен тласък
на развитие на големи конфликти на всякакви нива. Най-вероятно всички по най-добра степен се чували от това какво се случва около нас. Тоест, така наречения мирен живот, общо взето, беше нарушен и дава сигнал в негова насока, че общо взето всеки трябва да мисли за собственото си оцеляване. Затова и армията е призвана да защитава териториална цялост на тази страна. И ние в момента, давайки се ясна представа какво се случва около нас, вземайки опита от това, което се случва там и начина, по който реагират с различни тактики, технологии, ние започваме да се готвим за един такъв етап, в който да не сме изненадани, ако нещо се случи. А подготовката за такова нещо е един дълъг процес, и той трябва да бъде последователен и планиран, а не хаотичен. Така че глобалната обстановка в момента е доста напрегната. Това не означава, че има някакви насоки да се притесняваме като страна, но винаги трябва да имаме един момент, да се готвим. Въпреки всичко, като вас казват ми, те не знаят, татко, ти не знаеш какво искам аз. Но за това нещо го послушаме. Казва, ти трябва да станеш годин. И сега съм много благодарен. Аз съм роден в Шумен, но ние сме преселници. Рода на баща ми е от едно село в Западна България, близо до село до град Чиповци. Тези, които обичат фолк-музиката, трябва да им говори, като изучават Чиповци, родното място на Кояковица. Там е имало мини, които от 1934 година, 1934 година затварят и цялото местно население остава без препитание и започва преселение към други територии на държавата. Рода на баща ми се премества в едно село до Шумен. Рода на майка ми пък е от Добруджата. Дали са в това време, между двете световни войни, когато Южна Добруджа е била румънска, живели са и под румънско управление, но и те по една или друга причина са идват към Шумен и така аз съм се родил в Шумен. И това, което ви казах, че патриотизма дълга си е заобичах това край и цялата история на Шуменския седми писарски клуб и знам с запитайките. По подобен начин и 32 блок и всеки един от полковите. Вие, бидейте от Нова Загора, за да се чувствате горди за това, че сте от Нова Загора, дерзайте всеки един канал, всяка една улица, именувана на някакъв Нова Загора, е частица от вашата история. Просто трябва да се запознаете и да сте горди. Това, което е на екрана, от препишница, е от родната ми къща. Родната къща на баща ми на практика, от плевната. С това ще започнем моето изложение. Като я разрушихме и под топливното пространство намерихме този нож, казва се каракула. Това е нож, който се е носил от всеки друг овчар по време на Османското кралство. И това е било едно от първите оръжия на хайдутите. Знаете ли кои са хайдутите? Това са българи, които по една или друга причина са били принудени да оставят семействата си, да търсят правда, възмездие за съответно негативно влияние върху рода. Кое е особеното на този каракулак нож? Специално този, това е новата родова ценност.
Този нож е направен от турския таган. И той е с размер около 40 см, а таганите са около 80. И тъй като таганите са прави, и тези отличителни знаци са от ятагана. Вижте как продължават направо. Просто от ятаган, от турския таган е направен този нож. Хараколак се нарича. Това е едно от първите хладни оръжия на кайдутите. Защо казвам кайдутите? Това в хода на историята, след кайдутството идват първа, втора българска легия, опълчението, което е създадено в руската армия, където ето тези наши предци, видейки опълченци, знаете Шипка, знаете августовите боеве, защитата на Шипка, и те са в основата на българската армия 1878 година. 1878 година, тогава се създава българската земска войска. Първите пушки са ни подарък от руската армия, Крънка. След това започва превъоръжаването малко преди сръбско-българската война. Защо ви казвам за сръбско-българската война? Защото тази есен ще се навършат 140 години. И пак е мое лично богатство. Ще ви кажа защо. Сръбско-българската война, тя е уникална по своята си същност. Давам за пример, освободили сме се 1878 година, войната е 1885 година, т.е. 7 години след това. И ние след 7 години имаме армия, която защитава националната ни цялост, териториална цялост. За тези, които тая част от българската история се е пропуснали, ще ви припомня, че тя следва съединението, обявено на 6 септември. Всички са очаквали война срещу Османската империя и българските войски са разположени на турската граница от Бургас до Марица, до река Марица. Но едновременно с това Сърбия, преценявайки, че се нарушава статуквото на Балканския полуостров и тя има отпулищни мераци за Западна България, район на Видин, Враца, Монтана и основно Софийското поле, решава да не нападне вътре. Това, което каза и генерал Когаров сега, и тогава е било ръководството на държавата и на армията, следейки процесите, ние не сме изненадани от приготовлението на сърбите и второешелонните, т.е. обикновено построението на армията е в две редици, ще го кажа на ваш език. Тези, които са отзади, служат за резерв. И моя 7-ми Преславски полк е в тези, които са отзади, те са били в района на Ямбол. И княз Александър Батенбърг, тогава нашия ръководител на държавата на Велика монархия, избран е 2 години по-рано за княз Александър Батенбърг. Решава всички тези, които са на втора линия, да ги премести, да организират отбраната на също Сърбия. Отбраната става на Сливница, като избора на позицията на Сливница като за основна позиция е на базата на релеф и оценка на противника, неговите сили, това, което се прави в момента, само с нови методи, с нови средства, но нищо не се променя от тогава. Тогавашните ни български офицери виждат какво може да изкара Сърбия срещу нас, къде са съсредоточени, какви са възможности на релефа, откъде могат да минат и установяват, че критичната точка е Сливница. И за това започва да се изгражда позицията Сливница.
от кого? От тези първи полкове. Това е 7-ми Преславски полк, Плевенския полк, Софийския полк и Дунавския полк. Да, обаче, освен подготовката на позицията за отбрана, трябва да подготвим и населението, защото населението е оплашено и когато преминават тия полкове, в случая 7-ми Преславски полк, когато пристига в София, тогава е било на 4 км от покрайните на София, сега това нещо се намира в София, на моста на река Искър. Полка е посрещнат, моя полк, е посрещнат лично княза и се разпорежда за 2 часа да се приведат в добър вид и да минат в тържествен строй пред двореца. Това, което сега се правят парадите, жълтите павета, където казваме, тогава паради не е имало и не е имало и жълти павета. Паветите са положени много по-късно. И за тези 2 часа, защо са били необходими тези 2 часа, той изпраща весоносци до всяко едно посолство, което е в София, на чуждите държави и ги кани да дойдат, за да видят българската войска. И 7-ми Преславски полк преминава през столицата и отива на Сливница. В тържествен строй, едновременно с това, ние имаме това на Фейсбук и Инстаграм, до всеки един квартал има грошатаи, ударят барабаните, канят населението и това е първият парад, военен парад на войската за отиването на война. За отиване старши лейтенант и капитан. И при нас званията 1885 година офицерите са били със звание капитани. И затова в българската история е останала войната на капитаните. От среща в сръбската армия началници са били генерал Грибаров. И така казвам, българските капитани победиха генералите. В историята това е войната на капитани. Тя също е уникална и по друго, с другия факт, че в цялата световна военна история тази война е една от 10-те най-кратки войни. Само 16 дена. Само 16 дена, побеждавайки ги на Сливница, тези полкове, които ви казах, Плевенски, Видински, 7-ми Преславски полк, Софийския, спират първоначално навлизащите сръбски дивизии и когато реално започва войната, тогава се вижда, че няма какво да чакаме. Всички полкове, които са останали на турската граница, трябва спешно да се превозят на Сливница. Сега е лесно. И тогава ЖП линията е била само до град Септември. И от Ямбол, от Елхово, полковите се качват, натоварват се на вагони, с влака до Септември и от Септември, не знаете къде е Септември, той е малко след Пазарджик, до Сливница са около 90 км. Тези 90 км ги изминават за ден и половина. Но говорейки се от клетвата, която ви казах преди малко, говорейки се от клетвата от дълга, не са спирали. Не са спирали. Дори когато някой трябва да спи, те са измислили много интересен начин, тъй като вървят по трима и това, който е по средата, спи. Другите двама го държат. И той спейки крачи. И така се сменя. Рекордът е на 8-ми Преславски полк, на 8-ми Приморски полк, това е Варненския полк, 95 км ги изминава за 36 часа. От тук 95 км е колко? Това е най-близкият град, който е 90 км. Айтос? До Пловдив. Представете си за 36 часа за ден и половина по магистралните пътища пеша. Само че с пълно бойно снаряжение, само че ноември месец, сняг, виелица, отрицателна температура. И небо след. И 16 дни. Напред. След тази война приемаме
Ето, това са картини от войната. Това е княз Александър Батенберг, ако не сте го виждали. Костите му са положени в София. Това са картини, пресъздаващи войната. Ето, това е изпращането на фронта от Ямбол до Елхово. И това е решителното сражение на 5-6 ноември по стар стил. И за това победата, решителната битка е на 7 ноември, по стар стил, по нов стил е 19 ноември и затова за съвременните сухопътни войски е празника сухопътни войски, заради битката на Сливница. Ето ги капитаните. Ето ги капитаните, това е първи импулс на военното училище. Тези капитани, които побеждават в 1985 година сръбската армия, 30 години по-късно в Балканската война, това са генералите, които побеждават от Османската империя. Малко част от генералите. Къде е връзката на Нова Загора с сръбско-българската война? Това паметник виждали сте го? На поручик Сербезов. Колегата, който отговаря за вас. Той, макар че не е родом от Нова Загора, той е родом от Одрин, но тук живее след войната и тук загива. Това няма да имаме възможност да го кажем, но колегата ми Евгений Генчев ще ви остави презентацията и ние в някои други срещи ще ви разкажем. Поручик Сербезов за участието си в тази война е награден с орден за храброст. Да се върнем на патроните. След войната започва голямо превъоръжаване поредното. Това е мой патрон, намерен пак в хлебнята. Това е за пушка Бердана, което е особеното. В един патрон има гилза, куршума, който лети вътре барут. Но тогавашната технология не може да направи качествени параметри, да гарантиращи уплътнение. Затова патрона е с хартиена обвивка, така с бога. Това е за пушката Бердана, която навлиза на въоръжение в българската армия в 1850 година. Този патрон е за следващото превъоръжание за Първата световна война за пушките Маленкер. Това също е мой личен патрон, тъй като купувайки моят дядо, купувайки един имот, който е бил разрушен Параклис. И когато го разкопават да прави лози, го намираме този патрон. Имаме ли снимка с... Кое е ценното на този патрон? Този патрон е българско производство, 1916 година. Защо казвам, че е ценен и за мен не само като реликва, той не е използван. Тоест той е бил по всяка вероятност в Първата световна война в пълнатела на някакви български войни, с който е бил на фронта, но не е употребен. Това означава, че един живот има повече. Нищо, че е непротивно. Нищо, че е непротивно. Ние военните не искаме война. Никой е война. Защото ние най-добре знаем, че войната не е, че е лошо нещо. Затова ви казвам, за мен е символ, че това е един живот повече.